Switch на 1 февруари 2015 година. Аз съм с моя бус и тук. King Ferry. А този стадион, на този стадион всъщност е бил треньор Боб Робинсън, треньора на националния отбор на Англия дълги години. Сега ще го покажа в гръб и след малко в лице един паметник в негова чест от 1969 година до 1982 година. Този велик треньор е бил тук като треньор на Ipswich. Ето го отсреща входа. Ето го отново сър Боби Робсън. Сър Боби Робсън. Сега ще го видя отблизо. Надписчето. Сър Боби Робсън. Робсън. Окей. Ipswich Town. Менеджер от 1960.